Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Започваме първо ниво, което е доста интересно, казва се Teamwork, понеже трябва да използваме и двата си героя. Така че започваме първо с жената. Падаме на тука. Сега се хващаме за това. Прехвърляме. Click here. Готово. И по някакъв начин трябва да се добера до монетата. Хайде! Колко акробатична жена само. Още мъничко. Хоп! И готови сме. Сега се връщаме при момчето с мотора. И продължаваме напред. Леле мале. Трябва да се засили още. Ух! Ами, газ до дупка, надявам с този път да го мина. Опа, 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 опа. Не, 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 не! Фак! Какво беше това? Защо не успях да мина? Не! Ще вдигнем назадна. Нещо не ми се получи. Готови ли сте за офроуд? Да започваме! Ще правим офроуд с този фиат и така като гледам, има шанс до края и да се разглоби. Надявам се този път да имам повече късмет от предното ниво, понеже уж беше толкова лесно, само трябваше да давам газ, обаче нещо не ми се получи. Оле-ле мале! Горкото фиатче! Какво му причинявам? О, не! Не трябва да се спирам, понеже при най-малкото спиране тази кола може после да не потегли, което ще бъде голям проблем. О, не, рампа! Ох, гумите след малко ще влязат в купето. Такова чувство имам. Хайде, колички! И финиш лайн! Готови ли сте за Pogo Stilby? Такова ниво до сега не сме играли. О-оу! Плюс, че имаме и препятствия. Това не е никак добре. Първото го прескочих, но второто като гледам няма да мога да го прескоча. О, точно там ли? Това боли! Това боли! Ще остана без поколение, плюс че току-що и ми нанесоха фаталният удар. Тъй като нямахме късмет с полустълбите, минаваме към обикновеният класически полуфайт. Това обаче нещо не ми прилича много на класика, понеже, както виждате, са малко по-странно направени. Тази жена защо държи тази братва? Разкари се! А така, хедшот! Този пич трябва да му блъсна това нещо от ръката. То е доста високо и опасно. А така! Оле-ле! Чакайте! Тя до Коледа! Ще му направим копие! Готово! О-оу, имаме един проблем обаче. Оръжието си остана там. Това май беше глич. Добре, преминах. И последният е сатаната. Трябва да прескоча сатаната. Хоп! Блъснах го! И... финиш лайн! Кралят на пустинята. Преди малко бяхме с фиатче, а сега сме с някакъв огромен джип, който е даже още по-зле от фиатчето, понеже вижте какво правят гумите му. О, не! Как имам чувството, че някоя гума ще изпадне? И като гледаме доста по-бързо от предната кола. О, пирамидите, супер! Поне един път в живота си ще ги видя, макар и на игра. Добре дошли в Google. Както виждате имаме клик и имаме Bornhub Dino. Това е от кодовете, Марио и аз искам да посетя Bornhub. Какво ли ще се отвори? Добре, да поправим проблемът и не стана. Отиваме на Дино. Какво ли ще се отвори на Диното? О, динозавърчетата, с които може да си играете, когато няма интернет. Имаме почта, обаче не ми дава да я включа. Тези тук настройки не могат да се пипат. Да пробваме с Марио. О, здрасти, Супер Марио! И този код е... Хора, днес ще ви науча как се прави хубаво и качествено смути. Първо добавяте малко плодове. След което добавяте и малко хора. И накрая финалната съставка добавяте себе си. Да видим какво смути ще се получи. Оле-ле, минавате през филтъра. И трябва да достигне ето тази линия.
Сега натискаме този бутон. Хоп, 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 хоп. И... опа! Ето го и нашето смути, който се получи. И детето ви ще плаче за вас. Добре дошли в Bowl Troll Very Troll. Това е едно тролско ниво, което искам да спечеля. О, получихме помощ. Супер! Направих го! Следва Детрън. Вие мисля, че обичате детрановете, така че... о! О! Ще го направя ли от първият път? Не! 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 Това стъкло! Защо е сложено? То така е невъзможно! What the fuck? Добре дошли в iPhone Fun. Това ниво ме кефи как е направено. Оп! Проблемът е, че обаче нищо не се вижда или това, което се вижда е доста малко. Оп, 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 оп! Къде отивам? Леле! Умрях на финала. Време да станем супергерой и да спасим своето гадже. Ще успея ли да го хвана? О! О, жено! Ами, съжалявам. Поне аз оцелях. Започваме. Роуп свинг. Така, набираме се малко за загрявка. Падаме насам. Оле-ле, къде се хванах? А, няма значение. Дали ще успея да го направя от първият път? Това изглежда трудничко. Оле-ле, май ми се заклещи кръка. Добре, отклещи се. Така, оп, на тук трябва да падна. И... изи, пизи! Хора, до тук ще приключвам с това ниво. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още Happy Use, харесайте го, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боричи ли яхте. Бай-бай!